Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите такова кошче. Сега кошче, телевизор, който работи и капан за кокошки. Добре, хора, да започнем с първото. Телевизор. Мисля ни и тия материали. Аз съм без живоче и ще вземам по едно, че да не се пълня. Добре, хора, първо искам да ви демонстрирам всъщност малко. Да, ще взема много. Ето така. Например, ако изхвърля и това тук. Ето, изчезва, хора. Изчезва. Не можеш да го вземеш, не можеш да го върнеш. Не можеш. Изчезва, буквално изчезва. Добре, ще ви покажа как се прави това. Така, да си взема още едно. Добре, да започнем. Къде го построим? Къде? Опа, чакай малко. Забравих някаква стена. Добре, айде така става. Значи, вземам да копам малко. Най-лесно, мисля, че е подходящо да сте на поле, че по-бързо става. И тук. Само да ви кажа, хора, с животи, мисля, че няма да ви е много лесно да го направите. Може и да успеете, но предпочитам аз така. Окей, да си взема някакво букче. Кажем ми това, че Тъй. Доста копам аз. Да. Хора, добре, така. Оп. Без да исках от това нещо. И пак ми се бъгна. Май така. Да. Добре. Такъв, как се казва, сюрприз беше и аз да знам, хора. Бутон май. Да, това е ръчката. Опа. И както виждате хора, как се получава. Добре, им клякате. Оп. Оха. Това изгледа като си лава. Оп. Така. И тъй. Бобче да сложим. Това мисля, хора, и така да го сложа. Нарочно, мисля, че и това изгледа като смачка на опаковка и реших и така да го направя. Ако искате, можете да слагате такъв дървен капак. Ето. Опа. Сори, хора. Добре, една секунда, хора. Направихме кошчето. Мой гът. Съм изпъкнала да го сложа. Добре, една секунда, хора, да се наспа, че става и вечер и не ми е много лесно така на вечер. Окей. Добре, телевизора, хора. Мисля, че в много клипове сте виждали, че се включва телевизор. Сега ще ви покажа как наистина да го включите, но първо да го построим. Една секунда. И че ми се строи. Аз съм голям мързел, да знаете, хора. Аз обичам да мързелувам по цял ден. Мразя на училище ходя. Хубаво е на училище. Хора, да прибираме тия материали. Сега да излезем тук за малко обаче. Да, излизаме. Ще ви покажа коя иконка ни трябва. Трябва ни тази иконка. И тази иконка видео на име видео. Добре, и тук съм правила и аз някакъв клип. Да кажем май. Оп. Първо така да го направим. Една секунда, хора. Тъй.
Крафтинг, и крафтингаме. Добре. И оп. Много интересно. Макар че за жалост то се движи с вас. Но ето хора, вижте. Ето, телевизора ви работи. Добре. И последното, капан за кокошки. Кокошлета, коко. Ей, Коко, я ми подай един салам. И така. Оп. Първо, иначе това ще е от мен, хора. Знаете, и тъй, просто ви казвам. Да знаете. Просто и тие да знаете. Много макет да казвам да знаете. Шегувам се, бе, хора. Аз не съм някой идиот от лицата. Добре, и така. Не ми бягай, кокошки. Ай, влизай. Да влезаш. Те буквално и така могат да се хванат. Не стана друга кокошка. И това беше от мен, хора. И до